Сам не знам какво се случи, исках при него, ама... Той има много малко часове и много време трябва да го чакаш. Калин е най-добрия. И при бата има може да направиш. Ма нещо стана... Да. Той на Венци партовтет и нещо, не знам какво. Но ме повика му Венци направи част нещо тъйно. Той после. Много хубави обувки, аз ще взема. Данки шън, на майка ми се откранах и ги. Просто хронологията няма безлъжи. И видях, че За мен какво ще носи? положение, че има гадже. Къде е Петя? Видях ли? Ето я Петя. При положение, че измисля такъв той, като беше на морето и ми пише той пръв. Два пъти ти писал пръв. Аз съм му писал такъв. Какво правиш? Какво става? Нищо повече като приятели. Цела съм хронологията спокойно, знам какво пише. Ти всичко знаеш. И казвам, че нямам нищо против теб, против Мони, против никой. Това Мене не ме казваш. Големи глупости и против тебе. Това е специално. За всеки нещо лъжиш. За какво съм? Всеки нещо го ограничаваш. Един пример. Иван. С мамата бяхме на крепостта. Да, и той ти е дал рози и ти е целно, защото искала ти издаде. Обаче ти си го... Така е, мисля, какво пътна. А ти си го приемала, че си тръгнали. Така беше, да. Аз го бех приемала, не че... Да, нещо по-честено. Вече признавам грешката си. Да, така е. Доволна ли си? Ма, ти сега. И мисля за това ето да си един пример. Чуваш ли се какво говориш в Петя? Сега седи тука. Ма, какво ми вика? Надя, къде излагах? Не се такова. Тя не ми е казала за ебане, просто Не казала, че тръгнала с него. Не се сам мешай. Това ми разказа. Аз така съм го приемала. Това е друго, заради целувката, обаче той искал, нали, заради това. Това искал. Толкова е заговорил в прилики. Извинявай, че ти е приятел. Иван? Да. Просто той е толкова лицемерен човек, че той е го познал. И той е много загорел. Явно. И самотните хора са загорели, да познайте. Абе, като цяло за всеки нещо